Така, влезнахме в дома на господин Младенов. Явно няма той да ни помогне да си закачим дрехите. Така, и се събоя само. След малко прекъсване успяхме да го накараме да ни приюти, за да направим едно кратко интервю. Така, да заповядаме при вас. Една пауза малко. Една пауза. Сериозно. Чакай се махне сега. Хайде, да. Виждате какви проблеми имат. Опа! Заплашват ми с Чехов. Не! Не! Ето го Чехов да гледа. Не! Така вече сме в стаята на господин Лъчезар Младенов и неговата по-малка сестра Лия Младенова. Моля ви, снимайте все пак и нашият гостоприемник. Искаш да преди. Виждате как е седнал и пие от чашата Кока-кола. Можем ли да започнем с интервюто? Спокойно. След това ще вземем второто. Искам само да сте по-спокоен. Това, че преди 2 седмици излезнахте от психодиспансера, не означава, че трябва да се държите. Какъв е проблема, бе? Така с хората, моля ви се. Нека бъде малко по-спокойно, моля ви се. Не дейте. Затвори вратата. Ще затворя вратата. Готово. Стига тази камера, пай тебе. Спокойствие да има, моля ви се. Пускай. Така. Пускай! Може ли да разговаряме с вас като хора, моля ви се? Не дайте да се държите толкова ненормално. Моля ви се. Мисля, че трябва да спрете да пиете кола, тъй като съдържа доза кофеин, която може би не ви добре. Не, моля ви се. Добре, достатъчно. Ще тръгваме. Явно няма да се.